Кметът на община Богоевград, доктор Атанас Камбитов, даде старт на строително-монтажните дейности по проект въвеждане на мерки за енергийна ефективност в общински административни сгради. Той приветства гостите и подчерта важността на проекта. За на мерките за енергийна ефективност ще се подобрят експлуатационните характеристики за удължаване на жизнения цикъл на сградата на Общинска администрация Благоевград, изтъкна още кметът. След реализация на проекта, сградата на Общинска администрация Благоевград ще постигне клас на енергийна ефективност А. Официалната церемония продължи с водосвет. В събитието взеха участие областният управител на град Бисер Михайлов, председателят на Общинския съвет Дослав Тасков, заместник-метът по економика и финанси Иво Николов, инженер Емилия Тунева, заместник-мет по строителство и сигурност, секретарят на общината София Янчева, екипът по проекта, представители на институции, медии и граждани. Общата стойност на проекта е 3 милиона 684 лева и 21 стотинки, а срокът за изпълнение е 21 месеца.